това видео ще говорим за това, как да избегнем най-често срещаните грешки при гримиране. Събрахме тези съвети от най-добрите професионални гримьори, чието клиенти са Анджелина Джоли, Скарлет Йохансон, Селена Гомес, Ема Стоун и още много други звезди. При избора на фондютен бъдете сигурни, че проверявате цвета му на естествена светлина. Пробвайте го на чисто лице, без никакъв грим. По този начин ще видите дали новия фондютен подхожда на цвета на кожата ви. Най-добрият начин да запълните веждите си е като използвате молив за вежди, пудра за вежди или матиращи сенки за очи. Потърсете нюанс, който е малко по-светъл от естествения цвят на косата ви. Нанесете бронзиращ продукт навсякъде по контура на лицето си. След това продължете върху челото, носа и брадичката. Използвайте коректор, един нюанс по-светъл от естествения ви тен. Можете да използвате увлажнител с цвят вместо фондютен. Увлажнителят с цвят винаги е по-добро решение от фондютена, който е тежък. Сенките в светло-сини нюанси подчертават очите. Тъмно-сините нюанси придават на грима изключителен опушен ефект. Професионалните гримьори предлагат да употребявате синя очна линия вместо традиционната черна или кафява. За да избегнете прекомерното натрупване на руж върху скулите, първо се усмихнете и така нанасяйте продукта върху скулите си. За да избегнете заплетените и изплъстени мигли, използвайте гребен за мигли. Тъмните червила правят устните ви по-тънки. Жените, които имат бръчки, не трябва да нанасят пудра навсякъде, а само където кожата им лъщи. Нанасяйте фондютен и върху шията си. Изберете продукт, който подхожда на ключицата ви. Можете да носите блестящ грим по всяко време. Прекалено много брокат може да ви придаде твърде младежки вид. Нанасяйте основа преди грима, за да избегнете натрупването и за да прикриете финните линии. Открийте невероятен избор от козметика и продукти с грижа за кожата на най-добра цена на Strawberry Net, онлайн магазин номер 1 за козметика.